Здравейте, хора! Аз съм Виктор Ангелов. Чакай само да се правя камерата. Тук до мен е... Асасин БГ. Да, описание за неговия канал ще има долу в описанието. Да, и днес ще измисля, ще напиша тук 3 игри, които ще ги пише, както казах, и Светло и Асасин БГ ще каже 1, 2 или 3, коя игра да играя до вечера. Така че, да, сега ще ви спра за малко и да. Добре, Светло, всичко е в твоите ръце. 1, 2 или 3, кое избираш? Само секунда да кажа на хората. Хората, тъй като успяхме видеото, само за да ми каже Виктор, че не е идеята нещо да е нагледно, да знаете. Аз сам трябва да си избера. Аз нямам никаква представа кои са игрите. И нямам никаква представа дори на това са. Мека стоене или убиване. Затова казвам трика сметлийско число, затова мисля да кажа 2. 2 ще кажеш, така ли? Да, защото трика сметлийско число, затова казвам 2. Логика. Добре, господа, Светло избра да играе до вечера Агарио, така че до вечера ще гледате как играе Агарио и да, обещавам, клипа ще бъде на 2 части, защото ако се проточи, не искам да го качвам толкова бавно, затова ще бъде на 2 части. Да, аз бях Виктор Ангелов. Тук до мен беше Асасин БГ и да.